30 ден, средата дойде. Днеска много мислех над едно нещо, което от няколко дена ме вълнува, и това е към предизвикателствата бърпита, които правя всеки ден, вече да се снимам с още някой. Тоест, всеки, който иска да правим с мене бърпита в следващите дни, е добре дошъл да пише едно съобщение или просто да ми прати не покана, по-скоро съобщение. Какво ще говоря глупости тук? Просто да ми пише едно съобщение, за да може да организираме нещата. Дали ще е в зала, дали ще е някъде навънка, няма значение. Идеята е, понеже аз ще го правя 365 дена, а то е още 12 ден. Това значи, че е още много време. До края на годината, дори малко след това, има бая време, затова просто искам да правя всеки ден с различни хора, да има смисъл и да давам пример на другите. Това е от мене. Лека вечер!